Здравейте, ние сме в Девин и сега ни предстои поредната група, която да завърши системата по акашови записи като част от Международната академия по акашови записи. Това завършване е свързано с преживявания на различни сакрални места, част от Родопа планина, в които ще направим различни инициации, практики и медитации. Първата практика, която ще направим, ще бъде в пещерата Дяволското гърло. Ще влезем потъмно, извън работно време. Ще бъде напълно тъмно, за да можем да навлезем в тъмнината, за да достигнем светлината. Ние сме едни от малцината поканени на това място, да присъстваме в него, когато вече навън пада нощта. Самото място е свързано с мита на Орфея и Евридика и с изкачването от подземното в горното царство. И това е всъщност е символа на тази практика. Групата да намери своя път от тъмнината, самия ден, в който я провеждаме и задушница, да намери своя път от тъмнината, към светлината, да изкачи стълбите от долното царство към горното, за да се роди за новия си живот. Ще направим медитация преди пещерата, прочитайки молитва. Ще се свържем с пазителите на мястото, за да бъдем допуснати в хармония с Божествения свят, не да нарушим неговата цялост, а напротив да се присъединим към нея и тя да ни помогне да се оцелостим. Честно казвам, аз се чувствах доста уютно там. Нагласата беше за пещерата, че отиваме в долното царство, в дяволското гърло. Се почувствах също толкова уютно, както се чувствам в светлината. За мен това беше един цялостен свят. И този път бива извървян от цялата група, за да може всеки един от хората да усети и да разбере неговата вътрешна сила. Защото всички ние преминаваме през трудности, но не трудностите ни определят кои сме, а силата ни, с която преминаваме през тях и стигаме светлината. Намираме се на едно сакрално място, наречено Богородичен камък. Тук сме до параклиса на Свети Георги, от който се вижда самия образ на Богородица, който е изобразен в скалата. Може да го видите колко ясно се очертава. Енергията, която ние чувстваме, е много силна. А денят, в който се случва нашата практика, е денят на Светия Дух. В тази практика имаме медитация, която се развива в активна. В мига, в който се събираме в три кръга, тези три кръга символизират триединството на Бога. И чрез въртенето си ние засилваме енергията, правейки един светлинен стълб, който свързва небето и земята. Част от нашата група отиде към извора на Светия Дух, който е в непосредствена близост до поляната, на която се намираме, а другата част остана, за да танцува и за да пее мантри, които да благославят Бога.
Станали сме в 3 часа, рано-рано, и се намираме на едно древно светилище, никейско, на 3000 години, за да посрещнем слънцето в деня на лятното слънцестоене. Енергията е изключително силна. Имаме информация, че от 3000 години не е правен друг такъв свещен ритуал, така че сме изключително развълнувани, че можем да събудим отново тази висша божествена енергия точно в този ден. Цяло Родопите и местото, на което се намираме, е едно много силно, силно енергетично място. И аз като човек, който не живея в България, и всяко нещо българско ми е изключително мило. Изгрева, ходенето по тази земя, гледането на тези планини, те ме докосват изключително дълбоко. И дори накрая, когато се дойде онзи Гайдар, Точно два-три мотива от гайдата са достатъчни. Абе, да ти кажат, забрави къде си и си стой тук. Хората, с които се срещаме на тези семинари, са безценни. И тук, точно на този семинар, където има 40 човека, се случват невероятни запознанства и невероятни преживявания. Защото срещайки някой, който и да било той, той винаги те обогатява с нещо. Тук се срещаме няколко поколения, днес се повеселихме много. Едно невероятно вълшебно място. Първо, самия комплекс е уникален, който успява в себе си да съчетае много българско, същевременно невероятни удобства, минерална вода, а се намира в невероятна природа и това, което всъщност ме плени и не бях виждала никога, как на преди изгрев слънце и по-време на изгрев слънце, как цялата трева е сребърна в капчици, как изкачвайки се нагоре към планината, облаците са под нас, и как с изгрева на слънцето изведнъж всичко се събужда и разбираш какво означава слънцето и какво означава слънцето с векове напред за много хора. Как слънцето дава живот на всичко. Аз усетих величието на природата и как ние сме ни малки частици от нея и много, много голяма любов. И
Подготвили сме церемония специална с хляба, който се умеси предишната вечер от всички жени участници в семинара и наречен хляб, с който поднасяме на слънцето като символ на земния хляб, който се превръща в божествен. О, това беше нещо невероятно. Значи, тук става въпрос за една велика сила и това е женската енергия. И когато се съберат повече от 30 жени на едно място и всички те съвсем така в една медитативна форма насочат цялата си енергия в едно действие, то става нещо неописуемо. Но това, което беше много силно, е, че точно този момент на месенето на хляба някак си ни върна в една много дълбока българска традиция. Върна ни към времето на нашите майки, баби и още по-назад, защото това нещо се е правило от векове. И когато там заставаш да месиш хляба, имаш усещането, че имаш подкрепата на целият ти род, на всички онези жени, които са правили това преди тебе и в момента седят зад тебе и те подкрепят и дават и своите пожелания и своите благослови за хляб. Началото на деня в Девин е нещо толкова зареждащо, когато започнеш с тайчи. Допреди известно време не бях чувала какво е тайчи, но тук в Девин на семинара по акашови записи се докоснах до тази така интересна практика, в която свързвайки се с тялото и с енергията, се свързваш и с духа. И наистина може да се усети тази енергия с движенията, които правиш. Те не са просто движения, а енергията, която тече в теб. И наистина след практиките аз самата, честно казано, усещам едно много голямо зареждане. И дори някой да е много скептичен и да си каже, това нещо не работи, то се усеща. Най-дългия ден от годината, деня на лятното слънцестоене, както посрещнахме изгрева, сега ще изпратим слънцето с един огнен ритуал, който ще бъде открит и активиран чрез силата на меча, воден от тайчи енергия, заедно с българския тъпан, който ще даде мощ на огъня, в който след това всеки един участник ще остави един пашкул от копринена какавида, в който са написани всички негови страхове, от които иска да се освободи. Това е много мощна практика, свързана с огъня и през мощта на този елемент даваме възможност на всеки един участник да направи своето ново излюпване, да разпери крилата си на ангел. Мога да кажа като цяло за практиките, това, което им дават на мен, да се свържиш с самия себе си. Първата практика, когато дойдох на акашови записи, за мен беше голямо откритие за това, че ти можеш да се свържиш с самия себе си, със своето вътрешно аз. Когато ги правя сутрин, когато се отварям акашовите записи, т.е. когато се свързваш със себе си, усещам, че съм част от космоса, т.е. ти си част от нещо и
този страх от несигурност, от това, че нещо може да ти се случи, изчезва. Просто се чувстваш подкрепен от цялата Вселена. И това ми дава много голема сила и много голямо спокойствие през целия ден. И всъщност за мен това е най-голямата сила на акашовите записи. Да почувстваш, че ти си едно с космоса. Сутрините ни започват с различни практики, тайчи, дишане, а накрая завършват и с едно право хоро, което повдига енергията за целия ден. Така се случи и в този ден, в който минахме по екопатеката от град Девин, стигайки до водопада. Самата символика на цялото ни пътуване през ждрелото е навлизането в женската енергия. Ждрелото и поляната, на която стои пазителя, към който се обърна всеки един участник с неговата молба, за да можем да навлезем в сакралното място на водопада и на Божието кръщение. Когато всеки от нас имаше възможност да бъде до пазителя на поляната камъка, за мен дойде едно много важно осъзнаване за истината. Знаете ли, някакси при мен е и случването на камъка, и случването на водопада не беше така, както стана при другите хора. Например, при камъка, аз отидох при камъка, имах моя момент с него, обаче после, без дори да усещам, защото бях толкова дълбоко потънала в това, което ми се случваше, се върнах по обратния път. А то имало правило, по което просто да преминеш по другия път. И знаете ли, тогава, нека си наистина за пръв път, наистина за пръв път в живота ми, усетих как, въпреки че моят път беше различен от пътя на всички други, това не ме накара да се почувствам, че съм сбъркала, че това не е истинския път, че това не е правилния път. Някакси по-силно от всякога го усещах, че моя път, нищо, че беше различен от пътя на всички останали. И това е точно това чувство на свързаност с Бог. Че истината не е онова абсолютно точното, вярното нещо, което може би за много други да е ултиматната истина. Е това, което ще те заведе към истината. И пътя е така. Може би вашия път може да е различен от пътя на другите. Моя път в случая беше различен от пътя на другите хора, но по-сигурно от всякога го усещах, че съм на моя път. Ами днес имахме много така магично преживяване. Първо отидахме в началото на река Девинска при едно невероятно дефиле, където скалите се събират в реката. Скалите бяха в мъх с много голяма прекрасна зеленина. Почувствах истината на природата. И всъщност днешното пътешествие завърши с срещата ни с водопада, който определено за мен чупи граници. Именно да можеш да преодолееш страха от водата, от студа,
И именно това, точно този момент, чувстваш как, когато чупиш вътрешните си граници, избухва вътрешната енергия. И всичко в теб се преобръща и започваш да гледаш света по различен начин. За мен това е просто незабравимо преживяване и нещо, което бих могла така да препоръчам в тези практики. И ми се иска всеки да може да го преживее. Ами за мен определено един от най-силните моменти беше свързан с преминаването през водопада. Защото го свързах много силно с самия ритуал, който стои зад това нещо. Не е просто да преодолееш страха от студената вода. И всичко, което правим тук, го усещам в по-голяма дълбочина, отколкото един човек, който не участва, би разбрал какво е. Самия акт на свързване с водата е изключително пречистващ. Много трудно може да се опише самото преживяване, защото то е изключително силно. Досега с водата и свалянето на натрупаната енергия, която тежка енергия, пластовете от нея, които така тежат, замърсяват, натоварват съзнанието. Това е като едно прераждане, което те изпълва с енергия. Дори после нямаш нужда да се храниш, защото си толкова силно зареден, толкова добре се чувстваш. Не за първ път влизам в водопад. И преди съм влизала в водопад, пак с този порив да излезе от мене. Но този път различното беше това, че не само изкарвах нещо от себе си, а вече благодарение на всички неща, които правим тук, се беше изградило новото ми. Когато чистиме от себе си, когато осъзнаваме и когато минаваме по пътя си, много неща остават на ниво менталност. Ние ги изчистваме в главите си, озряват в главите ни като концепция и после на тялото му трябва малко време, за да го изкара. И когато влязох под водопада, усетих как просто буквално всяка клечица от мене се изчиства, за да поеме вече новото, на което съм научила, и то да стане формата на тялото ми. Сега тръгваме през гората, за да можем да отидем на следващото свещено място, което пази град Девин и е познато като Червена скала. Попадайки в полето на Акаша, намираш отговори, които обаче ти подреждат целия пъзъл. Вървят един след друг отговорите, ситуациите и ти виждаш картината все по-ясна, картината на целия живот. И не само на твоя. И не само на сегашния, на това съществуване. Ти всъщност опознаваш своята душа. И в края на този цикъл от обучение, моето лично осъзнаване беше, че пътувайки в други пространства, в други вселени, в крайна сметка ние пътуваме навътре в себе си. И за мен това беше толкова невероятно да осъзнаеш какво означава каквото е горе, това е и долу. И каквото е отвън, това е и вътре. Целият курс на Акашовите записи е едно пътуване навътре в себе си. Което влизаме под пирамида, къпеме се в нея
и споделяме високата вибрация. Последната ни вечер е посветена на българските традиции. Заради това и всички сме облечени в носии. Софрата се подрежда от жените, както е традицията, пеят се песни, играят се хора и не на последно място. Нещо, което звучи много трудно и страшно, но с вярата и със светлината в сърцето си се извървява в лекота. И това е ходенето по жарава. Еньов ден, на поляната сме, берем билки, щастливи сме. В последния ден от нашето преживяване радваме се на животворната енергия, която строи от всякъде.
това е едно пътуване. Нали? И когато погледнеш назад всичко, което се е случило, всяка една медитация, просто в моментите, в които общуваме един с друг и усещаш все по-дълбоко и по-дълбоко навлизане в себе си и в същото време все повече връзката с другите. И не само с другите. За мен кашите са предизвикване на най-големите ми страхове, преодоляването им и откриването на подкрепа. Каквато не може да си представим, че съществува. Да, това е. Когато влезнах първия път в стаята и когато видях Деси, всъщност видях един ангел. Прекрасен. И така започна моето пътешествие в Акашови записи. Ако мога да, да кажа кои са Деси Милош за мен, за мен лично това са ангели в човешки тела. Само че ангели, които са много, много свързани с земята и с нас, като хора, има много духовни учители. Само че като че ли връзката с тях е много далечна, сякаш са някъде нависоко, докато Деси Милош наистина техния път е, може би това, което много ме доближи до тях, защото той е много сходен и с моя. И точно тази еднаквост в дадени така, моменти от житейския път, които са ме обърнали мен към Акаша и тях, беше нещото, което не знам, което ме повика към тях. За мен лично те са като духовни родители, невероятна подкрепа, невероятни приятели, много мъдрост, събрана в двама човека. Но за мен те не са хора. За мен са просто любовта в човешки тела. След този ден всички участници в семинара ще отнесат със себе си не само прекрасните дарове, които събраха в свещената Родопа планина, но и един нов пласт от енергия, който ще остане всевечно светещ в техните сърца. До нови срещи, приятели! Всички вие сте в сърцата ни, оставаме заедно в тези свещени моменти. Очакваме и срещите с много други души, които имат потребността, нуждата и огромното желание да се присъединят към висшата божествена енергия на Акашовите записи.